Сабри разказва, че фамилията му е била заличена за една нощ. Ама ти представи си, може ли моите дядо починал в гробния камък да отиват да чупят, разбираш, да мажат. Колко години станал починал той дядо му? Той може ли да стане? Кой може да приеме той нещо, че твоите дядо починал преди 15-20 години и да отиваш да мажеш, разбираш, българским да пишеш него. И до днес Сабри не приема обвиненията в тероризъм и произнесените присъди. Аз не съм терорист, бе. И аз съм сложил бомбите там. Ти може ли да докажеш в съда, че такова, аз съм бил терорист? Един обикновен човек съм аз. След като смачкаш един народ, след като унищожаваш една нация, как може мирно да седи, всяка мирно ли да седи? Отговорите не закъсняват. След малко ще видите поредица от бомбени атаки, които разтърсват България. И самопризнанията на атентаторите. Примерно, устройството трябва да се взриви след 5 часа, къде трябва да бъде поставена стрелката? Стрелката около 6 трябва да бъде. Автентични архивни кадри от разследването. За първи път в BTV документите. Възродителният процес у нас изменя живота на 850 хиляди българо-мухамедани. Всички те получават нови имена. Много от тях напускат България с така наречената голяма екскурзия. Не са малко и тези, които остават тук. Между тях са и братята Сабри Мехмет Али и Елин Маджаров. И двамата са сред осъдените за тероризъм. Елин Маджаров получава смъртна присъда. Той е свързан с 4 най-кървави атентата в 6-годишната история на възродителния процес. – 1984 година. 30 август. 17 часа и 29 минути. Този взрив е първият отговор за насилствената смяна на имената. Бомбата е поставена до тази телефонна кабина в чакалнята на гарата в Пловдив. Взривът убива една жена от Кърджали. 44 души са ранени, между които и 2 турски деца. Цялата подготовка за атентата започва 6 месеца по-рано. В Бургас Елин Маджаров се свързва с Абдула Чакър и Саафет Реджеп. В следствието и съдебното дело двамата са записани с новите си български имена – Алцек Чакъров и Сава Георгиев. Обвинението е категорично. Маджаров е осигурил необходимите материали за изготвяне на взривните устройства с часовников механизъм. Алцек признава, че за да се увеличи детонацията са били необходими около 5 кг амониева селитра. Сава ги осигурява. После и тримата се договарят за деня и мястото на изготвянето на взривните устройства. Само 36 минути след атентата в Пловдив, групата детонира втори взрив на аерогарата във Варна. Случайно убити няма. За късмет на пътниците, графикът на излитанията и кацанията на самолетите е бил променен заради извънреден правителствен полет. Затова и в деня на атентата летището е под засилена охрана. Алцек Чакъров не събира смелост да стигне до салона и оставя бомбата в една от саксиите на паркинга. 4 години по-късно той разказва и показва всичко на следователите по време на този следствен експеримент.
Това е автентичният запис, който днес се съхранява в Комисията по досиетата и се показва публично за първи път. За къде използвахте Тенекиен съд и за къде използвахте Буркан? Тенекиен използвахме. Аз държах Тенекиен съд в Варна. И го оставихте къде? Пред Айрогар. Варна пред Айрогар. В едночасовите си показания Алцек Чакъров признава, че в Тенекиения съд има между 2 и 3 кг амониева селитра. Тя е смесена със съдържанието на 5-6 фишека – взривно вещество амонит и бентонит. Бентонитът е използван за увеличение на взривния ефект. Тази смес се взривява с помощта на капсул-детонатор. Той е свързан към полюсите на плоската батерия Никопол. От следствения експеримент следователите установяват и че електрическата верига се задейства от часовник. Така, работи ли часовник? На кое место сложихте целката на часовник? Не се спомням точно, но някъде 4. Имахте предвид взривното устройство да се взриви в колко часа? 6. Така, продължете след това. Какво направихте? Сложих детонатор в капсулата. Обърнете към видеокамерата. Да се види колко да се види. Вижда ли се? След двете атаки на 30 август 1984 година следва още една, още по-брутална. 9 март 1985 година. След обяд Елин Маджаров се качва в този влак. Влак номер 326 от Бургас за София. В трето купе на вагона майки с деца той оставя един взрив, опакован като багаж. В пето купе оставя още един. На гарата в Сливен Маджаров взема бомбата от едното купе и слиза. Тя трябва да избухне малко по-късно на друго място. След няколко часа влакът навлиза в очертанията на село Буново. Най-близо до гарата е полковникът от строителни войски Никола Начев. Той става първият свидетел на трагедията, в която намират смъртта си 7 души. 2 от тях са деца. 9 други пътници са тежко ранени. Така гръмна влака и такава светкавица изфръкна от влака, че натвърди билото на Стара планина. Елин Маджаров оставя взрива във влака с ясното съзнание, че вечерта от това купе, а и от целия влак ще останат само късове желязо. Бомбата е монтирана така, че да избухне в тунела след Буново. Но заради маневра на гара Златица, влакът закъснява с 2 минути и се взривява в 21 часа и 29 минути. Не вярвам, че е било изчислено да стане така, тъй като бомбата е заложена почти 4 часа преди да се взриви, почти 4 часа, и е много малка вероятността да се изчисли минутата, в която влака ще влезе в тунела. За броени минути Никола Начев събира цялото село на гарата. Картина ужасна, значи едни излизат, препадат, деца пищат. Аз се опитах да успокоя атмосферата, тръгнах, обиколих влака. Там отзади имаше дървен стълб, до стълба гледам едно детенце. От тия 12 годишното, това къде е момченце, ударено в стълба, паднало, разсипано, цялото му разпокъсано, мартеничките му на градите стоеха още. 23 години по-късно анализаторите все още определят взрива на гарата в Буново като най-драстичният атентат в най-новата ни история. И като замисъл, и като изпълнение.